Тигър ли се обляква? Ще щупи краката да бърза. Хайде да видим първо. Може да се вземем шезлонг, ако искаме. Дадоха ни безплатен пас. Какво е това Монако? Какъв е този булевард сам? Ти хубаво, че си се направила косата днес. Изкъпах се. Днес отиваме на Балчик. Така схващаме целите. Вече сме в Бали. Не те ли кефи тук? Бати газарията. Много готово. Намерихме си перфектното местенце за поживане. Разбрах, че тук са им приятелите, които държат заведението. Дадоха ни безплатен пас. Нямаме резервация. Двама човека сме. Да. Рибена супа ще ям аз. Добре, ще ям салата бурат. По принцип не трябва да се ходи така гол като мен в заведението, но хората ми видяха с камера и ме пуснаха. Това мога да ви покажа малкото Монакото. На ден, ма? Ние се връщаме пак на нашето готино място, което се казва как? Макай. Нямам търпение да се събудя утре и да дойда пак тук. Повече чуждестранни туристи, някакви местни хора имат.